Виждаме много страни почват да ограничават или да забраняват износа си на редица стоки и това показва, че България наистина трябва да се фокусира в това, което може да го произвежда, да го произвежда така, че то да бъде в форма и формат с добра пренадена стойност, която да може да се продава като готов продукт, а не да не сме източник на суровини. Смятаме, че специално ягодоплодните имат тази възможност и вместо ежегодно да изнасяме суровини за нашите европейски партньори, те да ги връщат в готов продукт. Нашата хранително-вкусова промишленост има достатъчен капацитет да преработва по-голяма част от продукцията и да я изнася вече като готов продукт, а при каквито и да е било катаклизми да я съхрани по-дълго време, защото прясната продукция, както от плодове, така и зеленчуци, е с ниска трайност и един срив в доставките може да повлече до големи загуби.